Днес ще ви разкажа за 10 ужасяващи убийства, които остават обвити в мистерия. Пригответе се за зловещи истории, които ще ви надържат будни цяла нощ. Убийството на Мери Селест. През 1872 г. корабът Мери Селест е открит плаващ без екипаж в Атлантическия океан. Всички на борда са изчезнали без следа, оставяйки мистерия, която продължава да обърква историците и до днес. Въпреки че няма доказателство за убийство, изчезването на целия екипаж и пътниците остава едно от най-загадъчните събития в цялата морска история – убийствата в Хинтеркайфек. През 1922 г. 6 души са брутално убити в отдалечена ферма в Германия. Убийствата в Хинтеркайфек остават неразгадани и до днес, въпреки множеството улики. До ден днешен никой не знае кой е извършителя, а случаят продължава да е обект на множество спекулации и теории. В убийството на Джак Рипър. През 1888 г. Джак Рипър извършва серия от ужасяващи убийства в лондонския квартал. Въпреки интензивното разследване и многобройните заподозрени, самоличността на убийца остава неизвестна. Легендата за Джак Рипър продължава да вдъхновява за създаването на множество книги, филми и конспиративни теории. Убийствата на Зодиак. В края на 60-те години и началото на 70-те мистериозен убиец, известен като Зодиак, тероризира Северна Калифорния. Той изпраща криптирани писма до медиите, в които поема отговорност за убийствата и се подиграва брутално с полицията. Въпреки огромните усилия на властите, самоличността на Зодиак остава загадка и до днес. Убийството на Тупак Шакур. През 1996 г. рапърът Тупак Шакур е убит в Лас Вегас, Невада. Убийството му предизвиква огромен медиен интерес и теории за конспирации. Въпреки множеството разследвания и слухове, истина за това, кой стои зад убийството му, остава неразкрита и до днес. Убийството на Джон Бенет. През 1996 г. 6-годишната Джон Бенет Рамзи е намерена мъртва в мазето на семейния им дом в Колорадо. Въпреки многобройните разпити и заподозрени, включително към родителите й, никой не е осъден за убийството. Случаят продължава да е предмет на множество спекулации и теории. Убийствата на Андрея Юленбург. През 2000 година Андрея Юленбург, известна телевизионна водеща в Германия, е брутално убита в дома си. Въпреки интензивното разследване и различните заподозрени, случаят остава неразгадан. Теориите вървят от лични мотиви до професионални реванши. Убийството на Кендрик Джонсън. През 2013 г. тялото на Кендрик Джонсън е открито в училищната зала, увито в гимнастически дюшеци. Въпреки че смъртта му първоначално е обявена за случайна, многобройните несъответствия при разследването и аутопсията води до спекулации за умишлено убийство. Убийствата в Крис Монроу. През 2001 г. семейство в Тексас е брутално убито в личния си дом. Въпреки обширното разследване и множеството заподозрени и теории като цяло, случаят остава неразгадан, а убиецът продължава да е на свобода и до днес. Убийството на Елза Лам. През 2013 г. тялото на студентката Елза Лам е открито в резервоар за вода на покрива на хотел Сесил в Лос-Анджелес. Преди изчезването и охранителните камери записват изключително странното й поведение в асансьора. Мистериозната й смърт предизвиква изключително много теории, като част от тях са свързани с паранормални явления. Тези 10 ужасяващи убийства продължават да предизвикват любопитството и страха на хората по целия свят. Ако знаете за още такива случаи или имат някакви свои догадки и теории, споделете ги в коментарите. Благодаря ви за гледането и не забравяйте да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващото мистериозно видео. Целувам ви до следващия път!